Здравейте, скъпи родители! Днес отново съм пред вас, доктор Емилия Баева, детски лекар от град Добрич. Тази вечер ще се опитам да ви запозная с няколко думи за едно страдание, наречено епилепсия, което е изключително многообразно, изключително страшно звучащо в първия момент за всички вас. Едно заболяване с различна проява, различни причини, различни методи на лечение и, разбира се, различна прогноза. В следващите минути ще се опитам да ви обясня колко често е това заболяване, какви са неговите причини, как се изявява, как се поставя диагнозата, какви са неговите съвременни методи на лечение. И накрая, вие ще имате възможност, както винаги, да зададете своите въпроси. Епилепсията е едно хронично, многофакторно обусловено нарушение на мозъчните функции, което се характеризира с повтарящи се пристъпи с различна клинична изява. Епилептичният пристъп, или още както се нарича пароксизъм, е внезапна, относително краткотрайна и самоограничаваща се дезорганизация на една или няколко мозъчни функции. Може да протича с нарушение в двигателната функция, в сетивната функция или чувствителността, в вегетативната функция, а може и с психичната функция. Което нарушение на мозъчната функция настъпва в резултат на една много силна възбуда на мозъчните неврони. С гърч или още конвулсия се означават обикновено само епилептичните пристъпи, при които водеща или единствена изява е двигателната компонента под формата на едно, както ние го наричаме, тонично, клонично или миоклонично съкращаване на цялата мускулатура или на части от нея. Каква е честотата на това заболяване? В света почти 10,5 милиона деца под 15 годишна възраст страдат от епилепсия. Годишната честота е различна в зависимост от това за кой регион се касае. Ако говорим за развитите страни, около 40 до 50 случая на 100 000 души детско население. А в развиващите се страни тази частота е по-висока, между 60 и 120 заболели на 100 000 души население. Частотата на епилепсията с възрастта значително намалява, като според данни от няколко проучвания, от 1 до 1,5% от децата до 15 годишна възраст имат поне един непровокиран епилептичен пристъп. Рисковите фактори за повтаряне на пристъпа включват заболявания на централната нервна система, патологични отклонения в извършената електроенцефалограма, поява на епилептични пристъпи в спящо състояние, т.е. по време на сън, анамнеза за наличие на температурен гърч и наличие на така наречената следгърчова пареза. Т.е. детето е реализирало пристъп, някакъв пароксизъм или както още е познат като гърч, след което в течение на няколко часа то може да има нарушена функция на някой от крайниците или друг вид парези. Друг въпрос, който много често вълнува родителите, как лечението повлиява честотата на рецидивите, т.е. на повторните пристъпи. Почти 75%, уважаеми родители, от децата, които започват лечение, постигат ремисия, т.е. при установяване на гърчовете след започване на лечението с противоепилептичните лекарства. Опитите за преустановяване на лечението след 3-годишен период без пристъпи,
както се оказва и е одобрено от повечето автори, са свързани с нови рецидиви, с възстановяване на пристъпите при 25% от децата. Каква е прогнозата? Децата с епилепсия могат да бъдат разделени на 4 основни групи, в зависимост от прогнозата на тяхното страдание. Първата група включва доброкачествената епилепсия. Около 20-30% от децата попадат в тази група. Какво означава доброкачествена епилепсия? Това е епилепсията, при която след като започнем лечение, в рамките на няколко години настъпва ремисия. Т.е. детето престава да получава пристъпи. Втората група са така наречените лекарство-чувствителни епилепсии. Те са също около 1/3 от децата с епилепсии. При тях с лечение се постига много бърз контрол, а спонтанна ремисия настъпва за няколко години. В третата група деца, около 20% от всички деца с епилепсия, е така наречената лекарствено зависима епилепсия. В тази група са деца, при които лечението е продължително, често за цял живот, липсват спонтанни ремисии. Всъщност спонтанни ремисии означава, че детето може да направи ремисия и без да провежда лечение. Четвъртата група. За щастие, най-малък процент от децата, между 13 и 17%, включва така наречените лекарствено нечувствителни, неподатливи на терапия пациенти, при които, независимо, че провеждаме лечение, ремисия не се получава. Децата продължават да правят епилептични пристъпи с различна частота. Тук бихме могли да кажем, че прогнозата е неблагоприятна. Неблагоприятна в смисъл не се постига ремисия. Какви са причините за появата на това заболяване? Причините могат да бъдат наследствени или някакви настъпили мутации по време на бременността, малформации, т.е. увреждане на централната нервна система или някакъв друг вид заболяване в групата на факоматозите на централната нервна система. Аномалиите в развитието на мозъчната кора са почти 40% от случаите на деца, при които терапията не повлиява епилепсията. Т.е. ако вашето дете има поставена диагноза епилепсия, провежда лечение и не настъпва ремисия, пристъпите не отзвучават, трябва задължително да търсим аномалии в развитието на мозъчната кора. Детската церебрална пареза е също друга причина за появата на епилепсия. В 50% от случаите на деца с детска церебрална пареза, с квадри и хемиплегия, имат и епилепсия. Друга причина – инфекции. Това е групата на така наречената постинфекциозна епилепсия. Пристъпите в тези случаи възникват по време на заболяване на централната нервна система на инфекция – менингит, енцефалит или менингоенцефалит, т.е. възпаление на мозъка, на мозъчната кора или на двете, на мозъчните обвивки или едновременно на мозъчните обвивки и на мозъка, и могат да възникнат и като късло усложнение на прекаран менингоенцефалит. Тоест, отключване на епилепсия по време на самото заболяване, появяват се пристъпи, които могат да бъдат част от клиничната изява на инфекцията на централната нервна система, но въпреки излекуването на инфекцията, пристъпите продължават. Или в другите случаи, като късно усложнение, инфекциозното заболяване на централната нервна система е овладяно, но епилептичните пристъпи получават. Почти 35% от децата с бактериален менингит имат гърчове в острия период, а 5% от тях развиват епилепсията в последствие.
Следваща причина за епилепсия това са травми на централната нервна система. При травмите на централната нервна система също е възможно да имаме ранни посттравматични пристъпи. Обикновено през първите 24 часа след травмата. В тези случаи прогнозата е благоприятна. Пристъпите отзвучават в хода на лечението на травмата. Честотата на епилепсията след лека травма на централната нервна система, драги родители, не се различава от честотата на епилепсията в общата популация. Тоест, ако едно дете прекара лека черепно-мозъчна травма, риска то да развие епилепсия е също толкова, колкото е риска за едно дете и без да е прекарало лека черепно-мозъчна травма. Така не стои обаче въпроса при тежките травми. Тук вече честотата на епилепсията се увеличава. Около 40% от децата, които са прекарали тежка черепно-мозъчна травма, развиват до края на първата година така наречената посттравматична епилепсия. Как поставяме диагнозата на това страдание? Много важно е точната анамнеза. Родителите трябва много добре да обяснят на лекаря епилептичния пристъп. Колко често се появява той в денонощието? През деня, през нощта, в будно състояние или по време на сън? Колко е продължителен епилептичният пристъп? Каква е неговата форма на изява? Точно описание. Има ли тонична двигателна компонента? Тоничната се характеризира с изпъване на тялото. Има ли клонични потрепвания? Това са серия от повтарящи се свивания на мускулите. Има ли загуба на съзнанието? Има ли отклоняване на погледа в някаква посока? Има ли пяна на устата? Има ли след гърча изпускане на тазовите резервуари? Какво се получава след гърча? Детето заспива? Детето има невъзможност за активни движения на един, два или всичките крайници. Всичките тези данни са изключително важни, за да може лекаря да се ориентира във вида на епилепсията. Много важно в анамнезата е също дали детето е прекарало температурен гърч, дали има някой в семейство, дали има травма на централната нервна система, дали има инфекция, всички тези неща, за които говорихме. И друга е важен момент е, има ли в семейството роднини от първа или втора линия с прекарани епилептични пристъпи. Тук, за съжаление, мога да отбележа, че това са неща, които обикновено се прикриват и затова е много важно доверието между пациентите, както разбира се и доверието вътре в семейството. Какво включва прегледа на дете с епилепсия? На първо място неврологичен преглед. Значи, неврологичен преглед означава с неврологично чукче. Защото само прегледа, соматичният статус може да не доведе до да не даде никаква информация. Много е важно да се огледа кожата, защото там търсим някои белези за факоматозите, измерване обиколката на главата, както и така наречени офталмологичен статус, т.е. прегледа на очите. Много важна за диагнозата е така наречената електроенцефалограма. Тя може да покаже точно тези патологични отклонения, така наречените абнормности, на мозъчната дейност. С няколко изключения само диагнозата не зависи родители от данните от ЕЕГ. Много е важно изследването да се прави по време на сън. Това повишава диагностичната стойност на рутинната електроенцефалограма от 60 до 90%. Не се препоръчва извършването на електроенцефалограма в хода на анестезия. Така както, за съжаление, се прави много често при малките деца, при които не може да бъде осигурено спокойствие. Препоръчва се електроенцефалограмата да се направи в спящо състояние. Нормалната електроенцефалограма в междупристъпния период
не изключва диагнозата епилепсия, особено когато имаме сигурни данни от анамнезата, т.е. майката или бащата или родителите добре са обяснили, че наистина се касае за епилептичен гърч, и от клиничната картина, ако може даже да бъде наблюдаван пристъпа от медицинско лице. Следващия диагностичен метод, това е компютърната томография. Тя е подходяща при епилептичен статус, а това означава серия от гърчове, между които няма проясняване на съзнанието, или един единствен гърч, който продължава повече от 30 минути. Много важно е компютърна томография да бъде направена и когато се касае за епилепсия след прекарана травма на централната нервна система. И следващо място като метод диагностичен, това е магнитно-резонансното изобразяване на централната нервна система, метод на избор, особено при деца с парциални, т.е. с такива частични пристъпи, а не генерализирани, които обхващат цялото тяло и се съпроводени с загуба на съзнание. Няколко думи ще се опитам да ви кажа каква е диференциалната диагноза, т.е. с какво трябва да се различи един епилептичен пристъп. Има няколко пристъпни състояния с неепилептичен характер в детската възраст и тук много често може да се сгреши, да се постави диагнозата епилепсия. На първо място това са така наречените респираторно-афективни пристъпи, драги родители, пристъпи, които на времето бяха класифицирани като подвид на епилепсията. При афективно-респираторните пристъпи винаги се доказва афект, отключващ момент, страх, гняв, болка. В тези случаи нещо провокира продължителен плач или продължителна емоция, както казах. Децето започва, спира да диша, може да се получи посиняване, може да изпадне в безсъзнателно състояние за няколко минути. Но тук, отново повтарям, много е важно доказването на отключващ момент във връзка с някои от тези изброени от мен емоции. На следващо място са така наречените синкопи или припадъци. Синкопите могат да бъдат свързани с сърдечно-съдовата система или с сърцето, или с съдовете. Те могат също да наподобяват конвулсивните пристъпи, затова също трябва много добре да се одиференцира в тази насока. Едно заболяване, гастроезофагалната рефлуксна болест, което се оказва все по-често през последните години и което също може да наподоби различни заболявания, включително и епилепсия. Защото при тежките случаи гастроезофагалната рефлуксна болест представлява движение на храна, на стомашен сок или въобще стомашно съдържимо от стомаха към хранопровода и то може да излезе от устата и да има повръщане, но може само малки частици стомашно съдържимо да попаднат в трахеята и тогава можем да имаме побледняване, може да имаме спиране на дишането, нарушение в сърдечния ритъм, даже така наречена опистотонност, изпъване на тялото и най-различни такива пристъпни пози, които да наподобяват епилепсията. Психогенните псевдоепилептични пристъпи. Те често се наблюдават при деца и имитират генерализирани тонично-клонични пароксизми, но тук движенията, драги родители, са координирани и винаги са в присъствие на свидетел. Психогенните може детето само на психогенна основа да имитира. Да имитира, така ако мога да нарека, гърчовете. Много е важно тук да запомним, че винаги го правят в присъствие на свидетел. Никога детето не е само. На следващо място, това са така наречените доброкачествени инфантилни миоклони. Опитвам се да не навлизам много подробно, но все пак трябва да знаете, че здрави деца, при здрави деца, нормална ЕЕГ, могат да имитират инфантилни спазми. Няколко думи искам само да кажа и за така нареченото заболяване сомнамбулизъм, павор ноктюрнус. Тук, в тези случаи, ако детето има сомнамбулизъм, ние трябва да изключим с ЕЕГ запис една нощна форма на епилепсия, в която промените са в челния дял. Тоест, отново казваме, че
електроенцефалограмата в спящо състояние е много важна за поставяне на диагнозата. Към края на моята беседа, аз ще кажа няколко думи за едно страдание, наречено фибрилни или температурни гърчове, които знам, че много вълнува родителите. Те се наблюдават някъде до 2 до 4% от децата на възраст между 3 месеца и 5 години, като пика е между 6 и 12 месечна, според някои автори 18 месечна възраст. В голяма част от случаите се наблюдава фамилност, т.е. някой в семейството при висока температура е реализирал гърч. Най-често температурните гърчове се провокират от вирусни инфекции на горните дихателни пътища. В тези случаи задължително трябва да изключим инфекция на централната нервна система. Искам да кажа, уважаеми родители, че стойността на температурата не е от значение за поява на температурни гърчове. Защото има деца, които при висока температура, 39 градуса и над нея, не са реализирали температурен гърч, а при по-ниска температура, даже така както ние наричаме субфибрил на 37,4-5, могат да направят температурен гърч. Тук значение има какъв точно е вируса, който причинява инфекцията на горните дихателни пътища. Фибрилните гърчове ги различаваме в две основни групи, простите и неосложнени, които не са опасни. Те са кратки, до 15 минути, обикновено са генерализирани, включват и тонична, т.е. първоначалното изпъване на тялото и клонична компонента с последващите потрепвания, но нямаме никаква съпътстваща неврологична симптоматика. И втората група, които са по-опасните, те се наричат комплексни или още осложнени гърчове, те са по-продължителни, над 15 минути. Там имаме огнище, т.е. не са генерализирани. Може да участва само една ръчичка или крак, или ръка и крак от едната страна. Могат да участват мускулите на лицето, може само очните мускули. Повтарят се неколкократно в денонощието и винаги имаме някаква неврологична симптоматика. Дали по време на самия гърч или след неговото озвучаване. В тези случаи задължително трябва да се изключи инфекция на централната нервна система. Искам да ви убедя, че в случаите, когато имаме гърч при температура, серия от гърчове, по-продължителни, съпътстващи с някаква неврологична симптоматика при дете до 18 месеца, се препоръчва ломбална пункция за изключване на инфекция на централната нервна система, така наречения менингоенцефалит. Не се страхувайте от това изследване. То е рутинно и изключително важно за поставяне на диагнозата, разбира се, когато се прави от опитен специалист. Образните изследвания, компютърната томография и магнитно-резонансното изобразяване на централната нервна система се препоръчва при температурните гърчове, но ако имаме продължително изпадане на пациента в кома или ако имаме огнишни неврологични увреждания, т.е. образните изследвания не са по-точният метод от ломбалната пункция, но голяма част от родителите предпочитат образните изследвания, защото от тях по-малко се страхуват. Не бива да се страхувате от ломбалната пункция. Тя е метод на избор в много от случаите. При температурните гърчове, особено неосложнените, не се препоръчват провеждането на някаква рутинна профилактика и лечение. В миналото се даваше фенобарбитал. Поради страничните действия на този препарат върху когнитивното познавателната функция в следващите години на децата, сега повечето автори препоръчват само при продължителен температурен пристъп да се купира с ректален диазепам. Т.е. това са свещички, супозитории и диазепам, които се поставят при един продължителен гърч. Родителите на деца с температурен гърч винаги трябва да имат в себе си, освен противотемпературно лекарство и ректален диазепам. Завършвам с няколко принципи на лечение. На първо място, разбира се, това е лечението медикаментозно, с терапия. Тук вече лекарствата са много, аз няма да навлизам в подробности. Зависи много от каква е характеристиката на лекарството, какъв е неговия спектър на действие и много важно е поставянето на прецизната диагноза, за какъв вид епилепсия говорим. Решението кога да започнем
лечение също индивидуално. За всяко дете се решава, скъпи родители, индивидуално. Кога имаме препоръчване, кога се препоръчва изчаквателно поведение? При единични, непровокирани пристъпи, при температурни гърчове, при доброкачествената епилепсия и при подрастващи деца с много изолирани пристъпи, т.е. редки и несъпътствани от нищо пристъпи. Но тук решението е на специалиста, на детския невролог. Аз ви препоръчвам в случаите, когато вашето дете има един от описаните от мен епилептични пристъпи, чрез личния лекар, вие да потърсите съдействието задължително на детски невролог. Специалист, който познава много добре неврологията в детската възраст. Защото в останалите случаи може да настъпи грешка. Спешно лечение се налага, когато имаме симптоматичен гърч, т.е. по време на някакво заболяване имаме гърч, или когато имаме епилептичен статус, за който говорих преди малко. Защото забавянето на лечението може да има изключително неблагоприятни последици, особено при епилептичните синдроми, при които се увреждат познавателните функции на детето. Каква е целта на лечението? Да се постигне контрол на пристъпите и то по възможност само с един единствен медикамент. Тоест, подходящия медикамент води до контрол на пристъпите. При тежките, неподатливи на лечение епилептични синдроми, лечението цели да намали честотата на пристъпи и оттам да подобри качеството на живот на пациентите. Тоест, ние имаме две групи така основни деца. Едни, при които лечението повлиява пристъпите, т.е. спира ги. И друга група, при която не можем да ги спрем, но целта е да намалим техния брой, защото така, че да осигурим едно добро качество на живот на пациентите. И полипрагназията, изписването на много медикаменти, трябва да се избягва поради риск от влошаване на заболяването. Защото, както ви казах, когнитивните нарушения, нарушенията в поведението, в познавателните функции на детето, които много често се наблюдават при деца с епилепсия, някои автори твърдят, че се дължат на нежелан ефект на антиепилептичните лекарства, а не на самото заболяване. Затова тук е много важно ролята на вашия лекуващ лекар. Експертите препоръчват да спрем лечението поне 2 години или повече, ако сме постигнали трайна ремисия. Тоест, 2, според някои експерти, 3 години без гърчове, ние наричаме състоянието клинична ремисия и можем да спрем лечение. Спирането на лечението изключително внимателно и опасно. То трябва да става постепенно. За период от няколко месеца може да се наложи 3-4 до 12 месеца продължителността на преустановяване на лечението. То става бавно и постепенно в корекция на дозата под много внимателното и зорко следене на наблюдаващия детски невролог и личния лекар. Няколко думи за известната в публичното пространство кетогенна диета. Тя демонстрира известна ефективност при деца с неподатлива на лекарства епилепсия. Какво означава кетогенна диета? Използване на много мазнини в храната, неясен механизъм на действие, но диетата богата на мазнини води до продължителна кетоза, висока концентрация на кетотела в организма, води до намаляване честотата на пристъпите. Само че приемът на храна богата на мазнини крие риск за други страдания, за диарични заболявания, за нефролитиаза, за конкременти в бъбреците и, разбира се, дефицит на витамини. Дали трябва да се избере и да се проведе кетогенна диета, също е право на избор на наблюдаващия невролог. И хирургичното лечение при малка група пациенти, също с епилептични синдроми, които не са чувствителни на лекарства, препоръчва се да се приложи възможно най-рано, да не се изчаква много във времето развитието на епилепсията и може да се постигне дефинитивно, т.е. окончателно хирургично лечение, като се отстрани точно субстрата, т.е.
това в централната нервна система, което причинява това, което причинява самите пристъпи. И така, скъпи родители, в тези няколко минути аз се опитах да ви обясня накратко, защото това наистина е една изключително огромна група синдроми и времето няма да ни стигне, за да мога да ви обясня цялата пъстрота, разнообразие и клинична изява на епилепсията. Това, което се опитах да направя, е да ви кажа, че ако имате дете, което страда от епилепсия, вие трябва да не се отчаивате, защото епилепсията може да се лекува, се постигне ремисия. Вие трябва много осторожно да следите кога се получават пристъпите. Много е важно да изберете подходящия специалист, който със сигурност ще избере подходящия метод на лечение за вашето дете. А сега в следващите минути вие имате възможност да зададете въпроси, на които аз или нашите консултанти в сайта ще ви дадат най-верния отговор. Позволете ми да завърша, понеже сме в навечерието на коледните празници, да ви пожелая да сте здрави, коледното настроение да ви съпътства не само по време на Коледа, а във всичките последващи дни. Благодаря.